Ново разузнаване от Ерасов Хасково. Бахмут? Кажи Херсон и Бахмут сме в момента. Не казвай къде. Локация неизвестна. Убито ли? Май да. Не мърда. Тук го съзрета, а? Той вижда ли е? Вече това е много голямо. Дай да кажа на вас, че много ни хареса. Това е уникално, бе. Оттам шириме после долу. Виж, пече, стоиш. Тиш. Браво. Какво е тук? Гаражи са май това. Като гледам така, трябва да са някакви гаражи. Това е много голямо, бе. Малко, ама. Дали уния целите, ама ека. Малко машина са, знаеш какво може да става? Вече сбутне, бе. Това е ти, да вече има една друго. Какво става? Браво. И горе има, евала. И тук има изход, е там. И в ляво има в коридора. Също. И е хубаво, че се чука, гледай, метално. Здраво. И покрив има. Вече измисли кода, бе. Не знаеш как няма се. Виж, че тук отгоре подкарвам. Виж, че това почепе. Има подкарвам. Ще мама вече да го подготвя. Видя ли за кода? Става въпрос. Бабе. Ма е тук. Тук няма. Има много, аз това гледам. Гледай колко... Ама те са 4 сгради, бе. Те са 4-5 сгради. Аз нали това... На GPS-а, нали това гледахме отгоре, дето ми правят снимката. Кото е празник. Тук са падали здраво мазилки. Тук виж тъмните си. Ще го получим. Сега свещи. Не може да се излезе. Това на времето коля е било това. Горокунята. Да бе, да бе. Хубаво да се изсекат, защото това става направо така води. И гуми има даже. Това тук е било... Тук е било такова, бе. Камиони работи са идвали. Има гуми, да. Тук виж колко гуми има преди. Те това са правили, тук са идвали. Идеално е така да се направи някъде. Камиони работи, военни явно. Базите в... това бра голямо. Той даже вече се фана за злата, мисля, че по-малко.
Охо. Много е супер са. Това е много яко. Всичко е гаражи. Е, това са гаражи пак, ама е там, какво е другата сграда. Това трябва да се каже. Тук вече... Тук цялото няма да мога да се играе. Да бе, разбира се. Затваряш, нали, тук е до това примерно. Това е много голямо. Това трябва да е на всичко, много голямо. Тук не мога да се гоним, бе. Бас, си мън. Чай да влезем вътре, пак ли са толкова големи? Това тук са били гаражи за оставане. Да, да съхраняват. Даже лампи има горе. И това, тия врати се отварят. Нали, като го вземеш и пазим чистота, нали ме разбираш? Много Няма ясно. ставяме хартии да фърляме да се ичи. Това е уникално затворено всичко. Да се го пазим да видя, че... Правиш, нали, да си направиш няколко такива варианта, няма кой да ги бара. Знае ли са тия, ще се ичи. Ама, като знае, че... Има вход тук. Дай от тук. Ама това пак е затворено. Там е явно някакъв като паркинг. Нещо има там като паркинг явно. Виж, има още една сграда. Да, бе. Значи тия са такива. Това са гаражи общо взето всичко. Ама перфектно. Да. И тук пак е затворено, брат. Да, това си вътре още. Това е паркинга, бе. Знаеш ли, че оттам може да се дойди. Или от тук, ако влезеш. Ето пътя, да. Идва тук. И от тук се влиза и къде виж града. А директорите, генералните. Айде. Не е лошо тук. Виж как хубава къщичка е. О, и долу има. Има и долу, ама виж. Това знаеш как хубаво е сега едноетажно дет харес. Прави си, нали мара? Мале, продължава нататък. Обаче е чисто. Не е така като на... Ето, това е долу, вредено отдолу. Стел. Разбираш? И сега като няма какво да го правят. Маля. Охо, и тук. Охо. Хоп, леко. Тук е голям. Той е много голямо. Ей, там какво е тази сграда? Я не има някаква сграда. Ма той има много сгради още. Ама не се виждаш и така. Да, ясна карта не го видях. Тази карта така не се вижда. Тя не го дава. Де е надолу. Това е абсолютно само за Viper, за Milsim игра. Много яка игра. Тук ще стане страшна игра. Охо, гледай. И пак сградата върви. Всякъде е оградено, да. Тук са имало сеч виж на дървета, ама явно за... Имаш ли? 10 минути стана клипа, бе. После ще го качиме. О, тук каква голяма сграда има. И още има наляво. Виж наляво колко има още. Би да знам. Гигей, охо, и наляво продължават. Това е голямо, бе, това е много голямо. Това е по-голямо от теца, бе. Даже аз слушам. Теглей стаите. Тук стаи, сгради, етажи, мазета, всичко.
Това може да се играе, виж, на няколко. На няколко терена, да. Снимай, да сменеш. Май, още продължи. Тук трябва да се направи карта, че някой може да се изгуби. Цялото това не може да се играе. Това ще го... И най-къде отидахме, брат. Ние сме... Вие още... Охо, още сгради. Какво е било? Това е трафопост. Трафопост е сигурно. Ей, Там. голямо. Ево, не е. Това какво е било?